Драги сънародници, днес ще продължа да ви запознавам с разликите между истинските родолюбци и псевдопатриотите. Истинският патриот се бори за свободата на словото, за работеща икономика, за преките чуждестранни инвестиции. Той е за контакт и диалог с различните социални групи и, разбира се, за туширане на конфликтите между тях. Лъжепатриота се бори за достъп до властта. Хората, които не го подкрепят, моментално биват обявявани за враг на народа. А те всъщност са само единствено негов личен враг. Обича тоталитаризма, диктатурата и силната ръка. И, разбира се, корупцията, която винаги седи в силната ръка. Неговата крепост са празните приказки и празните обещания. Истинският патриот приема чуждото мнение и рационалните идеи. Псевдопатриота мечтае единствено за комфорта на властта. Те се смятат за непогрешими, чуват само своето мнение и мразят, когато другите хора имат по-силни от техните аргументи. Затова ние трябва да се опълчиме на тези хора, които не чуват нищо друго извън своя собствен глас. Пожелавам ви приятен ден!